Анито. Анчи, виж каква е дебела. Много е дебела. Значи, сега сме малко предни. Баба все още май не знае, че къде отиваме. Много е хубаво времето, ако щях да падна. Анито ще стои тук самичка. Да ни е много тежко. Ето времето, много е хубаво. Малко духа, ама е добър. Бабо, какво правиш? Ти чули къде ще ходим? Не. Добре. Къде? Откъде да чуя? Ами не знам, защото ние без да искаме казахме. Аз ти казвам, че не чува, че ще говориш. Давай говори сега, че аз говоря през целият влог. Значи хора, сега някъде отиваме и не знам къде. Да, никой не знае. Баба тук. Тати кара. Да. Кара като изтребител. Като бързи арслепет. Да. И ние не знаем къде отиваме, и само той се знае. Сега сме в Душево, знаем. Да, в момента сме в Душево, но не сме сигурни на къде. На денсинга. Дошъл на денсинга. Да. Малко ще разберем. Правят това манак. Сега тук сме спрели на Дебнево и има чешма. Изключително красиво. Като продължавате тук надолу. И има драки. Ама е много хубаво. Пристигнахме в Троянският манастир. Значи тук сме. И е изключително хубаво. На котенце. Виж, това прилича на сивчо. Тук има даже и поща. Много е красиво. Всички. Цялата група. Вие не бързате, нали? Много е хубаво. Там иконата е страшно красива. Много красиви врати. Много хубава. Това е карета. Тук се вързва коня. Много красива. Първи модел BMW. Липсват логото. Няма проблем. Много хубаво. Всичко е... Това е ръчно нарисувано най-вероятно. Много красиво. Да. Тук има такива номерца. Да, има такива номерца, които на входа има карта и пише всяко номерче на какво кореспондира. И ето тук е и глаголицата.
къщата, преди да я променят и усъвършенстват. Ние, точно тук, където съм в момента, бях от рисуването ми, рисувахме с едно момче точно това, което виждате в момента. И го имам. В момента съм седнала на същото място, на което стоях преди колко години да са, 10 почти. Значи много е тясно. Внимавайте главата. Дай да ти. За да може да влезеш спокойно. Това е косницата. Тук явно преди се е палил свещи, обаче много се е задимявало и са го прекратили. Тук лежи някой. Лежат много. Може и на пръсти да видим тук. Хора. Това е значи 1,70 м. Точно и криптата, бе? Да, тук просто лежат костите на много хора. Дупката е изключително малка. Решака. Да. Решака, да похапнем и да. Да. Като съм механа мерак, Да. много хубаво. Тук сме до камината, ама тя не работи естествено, защото е 20 000 градуса навън. Има много хубаво обзавеждане. Да. Ето на. Ето това е много готино надписче.